Здравейте, брати и сестри българи. Казвам се Радослав Антонов Андонов. Правя видеото, за да спомогна, надявам се да спомогна на абсолютно всички българи в България и извън България в една обща мисъл, една обща цел за това, което се случва в нашата майка България. Това се случва 24 години. Случващото тук е менажирано от велика сила, наречена Америка. Колко е велика, обаче не знам. Това, което се случва, идва оттам. Благата на България, петрола на България, това е в големи, огромни количества. Много от вас не знаят това. Това е идеята. Пълната ислямизация, за да има контрол. А за целта ние сме излишни. Сами си правете изводите. Отново казвам, правя видеото, за да спомогна за някакво обединение, което трябва да получим ние всички. За да получим помощ отвън. Предполагате вероятно откъде и за къде ви говоря. Единствено тогава ще получим помощта оттам, когато ние сме обединени, когато има българи в една обща мисъл, в една обща цел, фанати ръка за ръка. Нека различите ни повече не ни разграничават. Богат, беден, хубавата кола, лошата кола, съкапаните дрехи, хубавите обувки или нещо от сорта. Не, това нещо вече няма никакво значение, запомнете. Иначе майка ни България умира, а ние изчезваме заедно с нея. Обединение, българи. Обединение, брати и сестри българи. Спешно вървя по стъпките на Левски. Не се вживявам в неговата роля, никой не съм аз. Обикновен човек съм. Но вървя по неговите стъпки като пример. Сега е по-лесно. Гледате, чувате ме, да му и обмисляте правилно. Може да ме мислите за луд, но това не ме интересува. Мислете обаче в една цел, не мислете за мен. Не мислете за мен. Аз съм човека, който иска да обедини България в общата мисъл, за да ни има, за да запазим завета на старото писмо българско, което е най-древно на земята и което се цели да бъде изтрито. Заради шепа пари. Не можем да го позволим. Ние трябва да бъдем обединени. Не просто в мисъл, а в революция. Революция спешна, както е казал на времето един велик българин. Спешна и незабавна. Обединете се, мислете в една обща мисъл. Аз няма да изчезна. Много хора ме познават. Другата част ще ви помогна да се запознаем. Не съм партия, не работя за никого, работя за майка България и искам да бъде тя спасена. Пак казвам, ще имаме помощ само когато се обединим. Бъдете здрави всички, умни, каквито сте и разсъждавайте така, както трябва да разсъждава един истински и горд българин. Дигнете главите си и кажете: българин съм и няма да допусна България да бъде поробена отново. Няма да допусна България да изчезне. В ръцете на змей. Горянин, турски, американски или какъвто и да било. Ние сме по-силни, нищо, че сме по-малко. Доказали сме в годините, ще го докажем и сега на света. И тогава вече подигравка с нас няма да има. А ние ще сме тези, които ще казваме как ще стоят нещата. От тук нататък. Бъдете здрави и мислете обединително. Благодаря.